ще започнем днешната ни среща с една много вкусна рецепта за ямболска мусака в гювече. Много лесна и интересна. И така, трябва да се подготви кисело зеле около половин килограм. Наливам в тиган олио, за да мога да запържа половин глава кромит лук. Нарязвам го на дребно и го слагам за не повече от минута. Нарязвам на ивички киселото зеле. Добавям го при лука и задушавам под капак около 10-15 минути. Подправям го с червен пипер. Разбърквам и слагам в купа на страна. А в същия тиган наливам отново олио и слагам половин главичка кромит лук. Запържвам я за кратко, след което слагам половин килограм кайма. Бъркам и чакам да стане на трохи. Тогава подправям с повечко червен пипер. Посолявам и добавям черен пипер. Ще са ни необходими 4 глинени гювечета и на дъното разпределям половината зеле. Върху зелето слагам кайма. Накрая, след като сложа кайма, покривам с кисело зеле и наливам няколко супени лъжици от саламурата. Така гювечетата слагам в студена фурна и загрявам до 180 градуса. Пека около 30 минути. Време е да направя заливка. За целта смесвам брашно с малко зелев сок. Слагам 2 яйца и разбърквам много добре. И така върху запечената мусака слагам по 1-2 черпака от заливката. Връщам гювечетата в горещата фурна и запичам за 10-15 минути, след което яденето е готово. А сега да видим и рецептата. Половин килограм зелеви листа, половин глава лук, 2-3 чайни лъжички червен пипер, 6 лъжици олио. За плънката, половин килограм кайма, половин глава кромит лук, 1-2 чайни лъжички червен пипер, смлян черен пипер на вкус, малко зелев сок и малко олио. А за заливката 2 лъжици брашно, 2 яйца, 4 лъжици зелев сок. И да припомним как се приготвя. Нарязвам на ивички зелевите листа. Задушавам за 10-15 минути под капак заедно с кромит лук. Поръсвам с червен пипер и се налива малко вода. Прехвърлям омекналото зеле в купа, а в същия тиган наливам още олио, добавям лук и кайма. Размесвам докато каймата стане на гранули. Поръсвам с червен пипер, черен пипер и сол на вкус. В 4 гювечета разпределям продуктите. Плътен пласт зеле, след това кайма и отново зеле. Наливам 2-3 супени лъжици зелев сок във всяко гювече. Поставям в студена фурна и пека за 30 минути на 180 градуса. Приготвям заливка. Размивам брашно с малко зелев сок и като се смесят продуктите, прибавям яйца. Разбивам добре с готварски тел. Разпределям заливката върху гювечетата и запичам без капак за 10-15 минути на същата температура. Добър апетит!